Бате, кур за ушевите. Ейми? Тук съм да те освободя. Най-после, в тая килия е ужас. Не мога да повярвам, че си още тук, защото паветниците не чатнаха ли, че са опандисили грешния човек? Таман бях седнал за вечеря и те нахуха в нас купища обвинения. Нарушения в сферата на строителството, нарушения с еврофондовете, нарушения с българските фондове, Наистина ли? измами с обществените поръчки, измами с частните поръчки, Това са бая. злоупотреба с фондовете за възстановяване след пандемията, тайна дъщеря в Барселона. Не мога да повярвам, че са те натопили за всичко това. Натопили? Да, Сенчистия те е натопил, нали? Не ми казвай, че наистина си направил всичко това. Не съм мамил с частните поръчки. Пресвета Богородице! Хей, що ти не се опиташ да си политик без да нарушиш някой друг закон? Добре да е, ама... Имаш дъщеря? Виж, имаше едно топ пиче, манекенка и нещата се разгорещиха и после се оказа, че е перфектен начин да пера пари. Господи, Соник! Моя грешка, добре? Испанската музика просто не събуди страстите. Соник! Да, това беше против закона за шума след 10 часа. Соник! Слушам. Дойдох да ти помогна, защото си мислех, че си невинен. Не съм. Извършител съм на бая престъпления. Тогава защо изобщо да ти помагам? Току-що влезе слон в главна дирекция национална полиция. Това прави те престъпничка. Да, правилно. Мерси. Това прави ли ни нещо като Бони и Клайд? Не се презорвай. Майко мила, може да се маскираме като Жокера и Харли Куин за Хелоуин. Ако не спреш да плямпаш, ще добавят и убийство към обвиненията.